matter what you say or what you do. When I'm alone, I'd rather be with you. Fuck these other niggas, I'll be right by your side till 2005. Okay. Hold up, wait a minute. Добро утро, хора. Часа те. И заминавам след един час. Изобщо не се наспах. Имах около 10 аларми. Let's go. Just buzz the front gate. Thank God you came. How many more days could I wait? I made plans with you. Качихме се на полета. Много е задушно. Но сега сме само двете. Молих се така да остане. Дано да няма никой. Гледката. Сега летим от Варна за Франкфурт. И на летището във Франкфурт имаме да стоим 10 часа. Има и даже повече. Ще видим пак. Слънчева Германия. Имаме 10 часа престой. И в момента излезем. Дали да излезем от летището, ще излезем или да останем. Ще излезем. Тя е дяволчето на рамото. Няма ангелче обаче. Аз съм ангелче. Ще излезем. Се разходим и пак ще ви звъним. Ще чуем. Ставихме си багажите. И сега ще излизаме от летището. Ако си изтървем полета, вие ще разберете първи. Пристигнахме официално в Germany. И се разхождаме. Къде се разхождаме? На площада. Не, на площадче. Хора, ние пак сме в самолета за втория полет вече. И за сега сме самички. Скрити пауза, така да остане. До сега снимахме тиктокци. Силно казано. И двете изглеждаме малко зле. Утре следващите дни ще сме по-добре. Раздяваме се. Да. Просто днес цял ден пътуваме и знаете, когато пътуваш, изглеждаш зле. Разходихме се из Франкфурт. Качихме се на една църква. Аз ще съм ви оставила вече кадри от това наше приключение. Беше тежко. Във Франкфурт времето е много странно. То е топло, то е студено. Имаме в момента, че е
21:01 и трябва да каснем в 23:25. Май трябваше да сме излетели в 9. Вече трябва да сме излетели, но все още не сме. Когато каснем в Валенсия, ще бъде вечер. Следователно, ние директно ще отидем в апартамента и ще спим. Така че, евентуално ще се видим утре. Желайте ни лек полет и дано да не умрем. Ей, удари за резултата. Само аз съм останала и реших да се гримирам на терасата, докато всички спят. Просто just girly things. Така, не обръщаме внимание на тези бири. Вчера, когато се прибрахме, пихме по една биричка, защото ни беше комплимент от хоста на апартамента. Не сме някакви пияници. Нека да не обръщаме внимание на това. Но да, искам да ми видите просто как съм си подредила гримчетата. Перфектната ми гледка. Много е слънчево. Времето е перфектно. Плана ми е в 9 часа да пусна тонпланата и да ги събудя всичките. Така че ще ви снимам реакциите им. Много ми харесва терасата. И колко е слънчево тук. Говоря по-тихо, за да не ги събудя все пак. Аз се изкъпа и почвам да се гримирам. Ще ви снимам после. Излязахме на разходка. Оле, виждам палми. Не ходим по палмите. Малкият инфлуенсър в естествената му среда. Здравейте! Отиваме на Уни. Отиваме на Уни. Втори ден. Сменихме 2 метра. Също носи сокче. Цялата тълпа сме. Али се носи кафеянци. Тази чашка я мъкнем от 50 минути от апартамента. Забирахме пари в метрото. Бяхме просеци. Абе си забавни работи, какво да покажем. Да, днес трябва да им разказваш повече за програмата. Случващото се в програмата ни. Моят отбор е толкова сериозен. Всички са много изпълнителни, всички толкова са си сериозен, прочели. че един днеска ще работи вкъщи. Да, той е хоум офис от днеска. Пуснахме го хоум офис. Бизнесмен. И така. Ай, чао! Ще дойдем и се разходим в някоя почивка в парка.
Здравейте, хора! Елате с нас на разходка във Валенсия. Вижте едно куче. И едно криси. Айде, бета. Майко! Малко е плашещо. бебе бор. Изглежда като някакъв кошмар. Нюнекас. Здравейте, хора! Хапвам си салатката за 2 евро. И днес е сряда. Не съм ви говорила много какво се случва. По-скоро съм снимала някакви кадри. Но си прекарвам супер добре във Валенсия с момичетата. Сега малко дремнахме, защото вчера беше страшно изморителен ден. Наистина правихме мега много неща. И имахме нужда така да си поспим, за да си презаредим батериите. Да, сега пак ще излизаме. Свършихме днес университета. Имахме много неща, които да правим и там. И още повече аз наистина имах нужда от сън. Бях супер крива през деня. Вече съм по-добре. И ще излизаме след малко и ще ви снимам. Може би ще ходим до Primark. Няма да пеним. Добро утро. Добро утро. Отиваме на Уни. Алфара да иди. Good. Не знам. Отиваме за 8 часа университет. Закъсняваме. Вече ми е писано да ставаме рано. Але как вали? Много вали. Вали ни дъжда. Мислехме, че идваме на лято. Не е лято. Ще пътуваме с метро. За първи път ни е. Защо си ще тръгват? Не работи. Край метрото ни не работи, гонят ме. Последното. Пак съм аз, хора. Вече е четвъртък и приключихме с университета. Както видяхте, днес много валя навън и се прибирахме, целите бяхме мокри, беше забавно до някъде. Отидохме и си напазарихме също така, защото нямахме нищо за ядене вкъщи. В момента си почиваме всички, защото сме страшно изморени. Силно съм казала в този влог 100 пъти, че сме изморени, но наистина нямаме никакво свободно време. И много добре се чувствам в момента, много съм щастлива, много съм доволна. Днес в университета, реално, тук сме за Еразъм и самия ни проект, поне според мен, се получава много добре. Да, утре ще видим резултатите и утре класирането, ще имаме да представим презентация, общо взето утре ще бъде много дълъг ден, но днес сме на парти, вечерта, с останалите тук студенти. Е такова общо парти в един клуб, дискотека. Разминава времето тук. И да, исках малко да ви дам апдейт, защото
не говоря особено на самите кадри. Ще си видим по-късно. Хайде, момичетата в лимузинята. Хайде. Вип транспорт. Вип транспорт. Лимузинна капучинна. Направо Аз изпеснях. Направо откачих. Песен тигър. Песен. Та, кацаме във Франкфурт и Луфтханза много ма дразни. Като цяло ние сме с високобюджетната Луфтханза, сме с нискобюджетния Discover на Луфтханза. Ай, кажете вие, ако можете по-добри. Като цяло мразя Луфтханза и повече никой не искам да пътувам с тях. Видяхме ги и не ги искам. Turkish Airlines. Хора кацаме. Между другото, като минавахме, като излитахме и то беше поле и имаше едно семейство с дечица, дето махаха на самолета и аз им махнах. Това беше невероятната история, която съм ви разказвам. Така е. Аз съм била тогава прекалено бясна за такива. Беше бясна, но бяха сладки и гледаха самолетите как излитат и бяха точно където са такова и махаха на самолета и ние аз им махнах и момичето до мен и тя им махна и такива се погледнахме с нея и се усмихнахме и тъй. Беше малко странно. Добре, чао.